Германия. За съжаление, украинските власти не послушаха разумните призиви да свалят оръжие и загубите им се оценяват на около 3500 убити, заяви Захарченко. Опълченците смятат, че виновни за жертвите са властите в Киев. В същото време военен източник от Киев съобщи, че през последните 24 часа са убити 14 украински военнослужащи, а 173 са ранени, предаде Reuters. Днес започва предаването на телата на загиналите украински воени и връщането на пленените. Все повече руснаци започват да усещат последствията от кризата. Това показват данните на последните социологически проучвания, съобщава кореспондентът ни в Москва Васко Михайлов. Според проучване на Центъра за изучаване на общественото мнение, всеки пети анкетиран жител на Руската федерация е започнал да пести, като купува евтини продукти или изобщо се отказал от някой от тях.